Здравейте! В това видео ще ви покажа как се работи с MetaTrader 5. Това е платформа за търговия, която е доста известна и една от най-ползваните. Преди това ще ви покажа как да се регистрирате в брокерът, който ползвам към момента, а именно XM. Ще отидем на сайта на брокера. Важно е да напишете XM Global, когато правите регистрацията си, тъй като ако напишете xm.com, ще ви препрати към европейския вариант на страницата, където няма копи трейдинг. А ако искате да ползвате тази услуга копи трейдинг, ще трябва да се регистрирате на XM Global. След като въведете в търсачката XM Global и заредите страницата на брокера, ще ви зареди ето тази страница, която виждате в момента на екрана. След това отиваме на белия бутон, горе в дясно, Get Started. Това е формата за регистрация. Държавата би трябвало да ви се зареди автоматично. Тук в това поле ще въведете вашия имейл адрес. Разбира се, аз имам регистрация и в момента няма да ги правя тези неща. Тук ще напишете паролата за вашия акаунт. След това на партнер код е партньорски код. Аз ще ви дам моя партньорски код, който имам. Да може да го въведете. Това е кодът, който ще ви позволи да виждате моите сметки, които са за копи търговия. След това давате, че се съгласявате с условията и кликате върху Register. Съответно, след като направите своята регистрация, естествено ще има и допълнителни въпроси, които ще ви бъдат зададени, особено когато тръгнете да депозирате средства в сметката си. Ще ви бъдат зададени доста въпроси, ще отговорите на тях и след това ще имате възможност да депозирате средства в сметката, да теглите и да имате възможност за цялата функционалност, която предоставя брокера. След като влезете вече с вашия нов имейл, ето виждате, тук има различни менюта отстрани. Това е Home страницата, My Accounts, Funding, Copy Trading. Това е копи търговията, за която ви споменах, че може да ползвате да се свържете с определен търговец, чиято търговия ви харесва и да следвате автоматично неговите стратегии, като процент от печалбата отива за търговеца, според това какъв процент е заложил той в своята стратегия и друг процент отива за самия брокер. Има различни менюта, също така има и обучителни материали. В момента сме на демо търговия. Искаме да си създадем акаунт за демо търговия. Съответно, след като кликнем на демо, кликаме на Create Your First Demo Account, т.е. създаваме нашия първи демо акаунт. Ще използваме платформата MT5. Това е MetaTrader 5. Има възможности за MetaTrader 4, тя е по-старата версия, но ние ще използваме в случая платформата MetaTrader 5. Има различни видове акаунти, стандартен, Ultra Low стандарт, който е с по-нисък спред 0,8 пипса, стандартния е с 1,6 пипса спред. По принцип, може би за лична сметка Ultra Low стандартния е по-добър като вариант. Тук може да си изберете левериджа за търговия. Не ви съветвам да избирате повече от 1:100, просто това ще е прекалено. Така че правим леверидж 1:100. Базовата валута, в която искаме да ни е сметката, например евро, и сумата, която искаме, размера на нашия акаунт, всъщност, който искаме да бъде.
Виждате, има различни възможности. Нека го направим с 10 000. То това е демо аккаунт, така че реално каквато и сума да търгувате не е никакъв проблем. Обясних ви, че за мен демо аккаунтите единствената им цел трябва да бъде да се запознаете с функционалностите на платформата, а за търговия използвайте реални акаунти с минимални депозити в тях, тъй като по никакъв начин демо акаунта няма да ви помогне да почувствате емоциите от реалната търговия и всъщност вие по никакъв начин няма да придобивате опит в борбата с тези емоции, тъй като всеки трейдер, особено начинаещите, няма какво да се лъжем, търговията си е доста така емоционално преживяване. И трябва да се научим да се борим с естествените емоции, които съпътстват търговията. След като сме попълнили и избрали всичко, тук в полето за парола записвате вашата парола. Аз съм попълнил моята и съвършваме процеса по създаване на демо акаунт. Ето, виждате, вече нашия демо акаунт фигурира в нашите сметки с баланс от 10 000 евро. Това е номерът на акаунта. Съответно имаме и парола, с която може да се включим вече в платформата за търговия. Сега всеки брокер, който предлага различни платформи, предлага други платформи, а не собствени, по принцип дава възможност да свалите платформата от неговата страница, така че ето тук имаме линк за MetaTrader 5 за PC, така че кликвате на този линк. Ето този бутон Download, сваляте платформата за търговия, кликаме, в момента платформата се изтегля. Кликате върху файла. Ще ви попита дали разрешавате на XM Global MT5 да направи промени на вашия компютър. Давате му да, че сте съгласни. След това вече има стъпки за инсталация. След като платформата се инсталира, давате Finish. Ето така изглежда вече инсталираната платформа. Ще се появи този прозорец на вашия монитор. Давате Next. След това давате Connect with an existing trade account. Сега, тъй като ние имаме вече създаден акаунт, ето го нашия акаунт, отиваме на тези три точици и даваме Account Information. Това е сървъра, на който ще се стартира нашия акаунт и на който ще работи той. Това е ID-то или номер на акаунта и съответно други данни за нашия акаунт. Копираме си нашето ID, отиваме на платформата и в логин полето пействаме нашето ID. Същото нещо правим и за сървъра. Копирате сървъра, отивате на платформата, всъщност него може от тук да го изберете, ето го XM Global 5, а в полето за паролата въвеждате паролата, която преди това сте избрали за вашата сметка и след това даваме Finish. Както виждате, вече балансът ти е 10 000 евро. Всъщност, т.е. успешно сме успели да заредим
на търговската платформа нашата демо сметка. Едно от първите неща, които може да направите, е да отидете на файл и може да изберете нова графика, дали искате да отворите, или дали първоначално, ако не ползвате английски език, е възможно да смените от тук от Languages, отивате на View, Languages и кликвате върху български език. Ще ви попита дали искате да рестартирате, съответно вие се съгласявате. И ето, виждате вече, че всички менюта са на български език, което за повечето от вас ще е доста голямо удобство. Сега ще започнем да разглеждаме различните менюта и опциите, които ни предлага тази платформа. Първо ще започна с тези графики, които може би ви правят най-голямо впечатление първоначално. Това е графиката евро-долар. Тези графики са доста... можете да ги променяте по различни начини, както ви е удобно, съответно искате да изглеждат. Може да я разтворите графиката на цял екран, съответно кликате на другите графики. Когато кликна два пъти пак върху тази графика, пак ще ми свие графиките в този първоначалния прозорец, който аз разместих. Може да ги нагласите графиките както ви е удобно. Може тук да сложите още една графика на евро-долар, която например да е вместо паунд-долар, може графиката пак да е за евро-долар, но например да ви показва дневна графика и така да се ориентирате както на едночасова графика, така и на дневна графика. Сега, какво ни показва графиката? По принцип, аз махам този грид, тази мрежа, която е. На мен лично не ми допада много и затова кликам с десния бутон и отивам на настройки на графиката. Другия вариант е, тук виждате в самото меню, че е кликнато върху мрежа. Когато кликна пак, тази мрежа изчезва. Ще махна и обемите в тикове. Това са ето тези вертикални линии, които виждате отдолу. Има доста опции на платформата. Тя е доста обширна. Може да нагласите почти всичко, така че ще разгледаме сега основните неща, които ще ви вършат работа. Съответно, вие в процеса на работа ще обогатите вашите знания. Така, хоризонталната ос на графиката, както виждате, това са едни дати, които показват времето и часовете, които обхваща графика. Като кликнете с скрола на мишката, виждате, че например е тази свещ, която е тук бялата, мечата свещ. Тя е започнала в 8 часа на 21.02.2025 година. Следващата свещ е започнала в 9 часа на 21.02.2025 година. Това са едночасови свещи и казваме, че това е едночасова графика. Съответно, тук в обозначението горе в ляво ни е показано, че ние сме на едночасова графика. Отдясно това е цената. Виждате как цената се движи нагоре-надолу, съответно може да следим докъде е стигала цената за всяка една от свещите, които е образувала. Когато отидем на настройки, имаме различни цветове, които можем да ползваме за графиките. Нали, имаме изместване на графиката, мащаби, японски свещи, бар графика. Съответно, ние обикновено пускаме да им показва цена продава, цена купува и линия на последна цена. Също така се включвам разделителите за дни. Когато сме по дневна графика, тези разделители за дни ни показват кога свършва един ден и кога започва, т.е. горе-долу ни разделя пазара на дневни сесии.